Все повече фирми залагат на лизинг вместо покупка и има защо. Що се отнася до фирмените автопаркове, това означава не голяма първоначална инвестиция, фиксирани месечни разходи и гъвкавост според нуждите на бизнеса. И ето така се управлява един умен автопарк. При финансовият лизинг автомобилът се води актив на фирмата и може да бъде ваша собственост след изтичането на лизинга, но освен това имаме още много предимства на това автомобилът да бъде на лизинг. Като например, че всички разходи по ремонта и поддръжката минават за разход на фирмата, а също така накрая може да си приспаднете и ДДС. Това е умен и интелигентен начин да менажирате разходите си и да управлявате ефективно вашата компания. И ако все пак решиш да задържиш автомобила след изтичането на лизинга, може да го направиш дори на по-достъпна цена. Единственото условие да се възползваш максимално от данъчните условия е да имаш добре описана история на ползваният от теб автомобил. Със Applease избираш модерен, дигитален и изцяло прозрачен начин да движиш бизнеса си.